Здравейте, скъпи приятели! В следващите видеа ще ви запознаем с най-светлите православни празници, които предстоят от Лазарова събота и Цветница през дните на Страстната седмица и Христовото възкресение, та чак до Възнесение Господне и празника на Свети Дух. Наш гост е отец Борис, който ще ни помогне да разберем по-дълбоко смисъла на тези събития и тяхното място в живота на всеки православен християнин. Жестовият превод е от мен, Силвана Павлова. Благословете, отец! Бог да благослови! В тишината на последните дни преди Страстната седмица, Църквата ни въвежда в едно от най-великите чудеса на Христос – възкресяването на праведния Лазар. Това е ден, в който надеждата се възражда, а Божията сила се открива като победа над смъртта. Лазар, приятелят на Христос, лежи в гроба вече 4 дни. Смъртта изглежда окончателна. Марта и Мария плачат, а човешката болка изпълва дома им. Но Христос идва не за да утеши, а за да открие пред света истината за себе си. Той казва: аз съм възкресението и животът, който вярва в мене и да умре, ще оживее. Това не са просто думи, това е обещание, което след миг ще се изпълни. Пред гроба, запечатан с камък, Христос се моли на Отца и после извиква с власт: Лазаре, излез вън! И Лазар излиза, жив, възкресен, свидетел на Божията сила. Това чудо е предобраз на Христовото собствено възкресение. То е знак, че смъртта вече е разклатена, че идва ден, в който тя ще бъде окончателно победена. Лазарова събота е ден на радост сред поста. Ден, в който църквата пее общо възкресение преди твоите страдания, уверявайки. Това е преход от очакването към изпълнението, от човешката тъга към божествената надежда. На следващия ден Христос ще влезе в Йерусалим, посрещнат с палмови клонки. Но днес Той ни показва, че животът е по-силен от смъртта. В народната традиция Лазаров ден е празник на благословението. Лазарки, млади момичета, посещават домовете, пеят за здраве и плодородие, носят радост и светлина. Тяхната песен е отзвук от древното чудо, животът, който се връща, надеждата, която се възражда. Лазарова събота е врата към Страстната седмица. След радостта идва Цветница, а след нея дните на предателството, кръста и погребението. Но чудото във Витания остава като светъл знак. Христос не отива на страдание като победен, а като победител. Това е началото на пътя към възкресението. Бог да благослови всички вас, скъпи братя и сестри. Нека предстоящите празници укрепят вярата ви, да внесат мир в домовете ви и светлина в сърцата ви. Бог да бъде с вас и да ви води по пътя на спасението. Благодаря, отец.